Хайде, минаха и заминаха изборите за съставяне на 52-то правителство в България. Това бяха 8-те поред избори за последните 5 години, а печелившият този път с смазваща преднина е бившият президент на България, Румен Радев. За сега той печели с близо 45% от гласовете. За второто място все още се борят от ГЕРБ и ППДБ. Когато ти го гледаш това видео, сигурно и то ще е ясно. Както и да е, изборите бяха спечелени от бившият президент Румен Радев. Това се и очакваше, но не и с чак толкова голяма преднина. Разликата до втората партия е повече от 30%. И това в България се случва за, кажи речи, първи път за последните 30 години. Последната такава огромна разлика беше през 1997 година. Знаеш, преди над месец Румен Радев беше подал оставка като президент на България и се беше включил в надпреварата за съставяне на правителство. И успя да ги спечели с новосъздадената партия Прогресивна България. Та сега предполагам, че старият ни президент ще е новият ни премиер. Знаеш, президентският пост е повече символичен и сега като премиер ще има повече права, повече възможности за действие. А как ще ни управлява, ще поживеем и ще видим. Знаеш, той има проруски възгледи. Ще е интересно да наблюдаваме по кой път ще поеме. Дали ще успее да балансира между Европа и Русия или пък ще е с по-руски наклонности. Но в партията, която създаде, има много членове, които са проевропейски настроени. И мисля, че ще успее да балансира. Или пък ще се превърне в новият Орбан на Европа. Та преди изборите той обеща да се бори с олигархичната система, която е пуснала дълбоки корени в България за последните 30 години. Обеща да подеме борба срещу влиянието на Пеевски в България. Дали ще се впусне в една такава, пак ще поживеем и ще видим. Защото обещанията на всички преди избори са едни и същи. Борба срещу корупцията, олигарсите, безработицата, благоденствието на този народ, но след като дойдат на власт, резултатите са съвсем други. Самият Радев с нощи изригна. Това е победа на морала, това е победа на свободата над страха. Само трябва да споменем, че БСП остана извън играта. Говореше се много, че Радев ще направи именно коалиция с тях. Но както се вижда и от изборните резултати, май няма да има въобще нужда от коалиция. Националистическата партия Възраждане също беше на кантар, макар че на последните избори спечелиха 13% от гласовете. Преди да завърша, само искам да кажа, народът в България вече се измори да търси своят супергерой. Цар Симеон, Бойко Борисов, този, онзи, всички бяха феномени. Всички от тях имаха гръмки обещания, но не направиха нищо за народа. Дали в тази група ще е и Радев, или пък ще се превърне в спасителят на България, ще поживеем и ще видим. А до тогава живи, здрави и до нови срещи!